Добър вечер, дами и господа! Добре дошли в най-великото шоу на планетата. Годината е 2015-та и на хоризонта се задава нова велика революция. Не френска или октомврийска, а селска. Огнетените ратаи в чифлика на Big Brother цели два дни търпят смазващия натиск на подкования на лъм на чурбаджията Кристиан. Боже, та те дори му перяха дрехите. Какво непосилно иго! Недоволството расте и от плуговете вече се куват мечове. За който не схваща библейските метафори, съквартирантите са на път да грабнат вили и мутики и да изселят своя биг бос Крис. Кристиан еднолично определи най-острите си опоненти Киро и Братухчев да са първи на ешафода. Останалите клетници на елиминация обаче ще бъдат определени от тълпата. А тълпата вече започна да буйства и да нарушава установения от Big Brother ред. Революцията започва сега. Ден втори. 21 часа и 40 минути. От два дни всички в къщата са под диктатурата на Кристиан. След като Биг Бос преяде със своята власт, страстите ескалираха. Ясно е, че първите номинации няма да са както трябва да бъдат, да се решават. Той е лумпен, шизофреничен, дет не знае. Колко яко. Някакъв индивид, който според мен трябва да е в лудницата, тук определя кой ще е номиниран и какво ще правим. Ами аз предпочитам да се запазя достоинството и да ме номинират. Ма как ги заболя? Отказвам да му мия обувките, отказвам да правя каквото ми кажа. Аз не исках, нищо няма да правя каквото ми кажеш. След като диктаторът от Жернов допусна редица груби морални и управленски грешки, Big Brother взе властта в свои ръце. Хаосът, създаден от безобразното управление на Кристиан, доведе до грубо погазване на правилата за живот в къщата и напрежението ескалира. Тази вечер, след номинациите в двора на къщата Цветелин и Пламен Богданов, проведоха явна конспирация. Вие сте номинирани, ама ние примерно, сега като номинираме и ако го пращаме него, не е него на номинация. Правилото, което възпрепятства конспирацията, е един от най-сериозните закони. С спазването на които Big Brother не е правил компромиси в 11-годишната история на шоуто. Big Brother се чувства длъжен да ви накаже. Big Brother отнема 1000 лева от голямата награда. Съквартиранти. Това не е всичко. Кристиан пренебрегна привилегиите, които Big Brother му предостави, приемайки преки заповеди от друг подчинен съквартиранта, именно Пламен Богданов. Биг Брадър смята, че авторитетът на Кристиан в къщата е изчерпан безвъзвратно и по тази причина Биг Брадър се чувства длъжен да преосмисли решението си. Биг Брадър уволнява Кристиан и назначава на негово място Кирил за Биг Бос на къщата. Това е всичко за квартиранти. Спокойна вечер! Нали си говориш? Стига си мърмурил, бе, брат! Стига си мърмурил, бе! Ти за 1000 лева си готов и ти да отрепаш човек, бе! Погледни в очите, като ми говориш! Номинири, бе! Номинири, бе, другите! Абе, не е въпрос, бе! Какво ми говориш тогава? Няма да играя на никого по проблема. Какво ми говориш тогава, бе, брат? Номинири, бе, с***й майката и това е, бе! Тарикат! Ева малко! Само за бележки за 1000 лева ли си, бе? Пула ти е майката скапана! Нещастник! Чакай сега, какво искаш? Какво искам? Еми, добре, чакай. Само и мърмори днеска цял ден тука. За 1000 лева ли си ти, бе? Чакай малко. То днеска цял ден ми говори тука за такова. Ева тук, като мъж, бе! Стига бе, Цецо. Цецо, стига бе. Пасо, успокой го. Ма какво ми е такова, бе? Два дена пазиш авторитет пред хората. Не, бе, аз пада авторитет, обаче той не се усеща. Просто не му усещане това момче. Просто не му усещане. На тебе прави ли ти чест да ми го кажеш това на мене, бе? Прави ли ти чест ти да ми го кажеш това на мене? Кажи, бе, прави ли ти го чест? Та пред Big Brother да ми прави забележки. Прави ли ти чест, бе? Добре, бе, и така, да извинявам се за което. А какво ми си извиняваш, ти си ми се извиняваш, бе? Само ме чуй внимателно. Прави ли ти чест, ти питам, ние Big Brother ни говори на всичките там, за 1000 лева нещо сме си казали някакви приказки. Въпросът е, защото аз те помолихте няколко пъти, не само днеска, за общото благо. Защо се ядосваш? Чакай малко, моля те. Ще ви глади оставя. Big Brother ми говори, кой ми прави забележка пред Big Brother, ще т***о мишката скапана. Той какво му стана? Казах му момчета, тя време ми кам и му направих забележка цел добро, защото това е адрес правилата и той сам е със замка. А дето обсъжда Big Brother? И не само това, и цел ден е от също. Глупости на търкалета. Моля, искам да бъдете умни.
23 часа и 40 минути. Гневът на строителния предприемач Цветелин обаче отприщи неподозирани страсти. Злато прави се бележка, не може се да се шоколадно. Потикване... Топлес моделът Силвия много бързо намери идеалния момент за близост. You know I'm down to ride. Oh, no, no. When you're song, you're song. And you're... И ако гневът на Цецо бързо се изпари в обятията на Силвия, то детронираният диктатор все още не може да се раздели с властта. Искам да си оправя багажа и да си отивам. Това не е мое. Искам да си отивам. Точка по въпроса. До такава степен са самозабрали в ролята си да командва и да е Биг Бос, че не слушаше какво му казва шефа над него. Това е моето крайно решение и аз няма да стоя в тази къща. Аз верно му казах, хай прибирай алкогол и той го прибра. Ама това беше най-правилното решение в момента. Какво да? И сега решил да си пали. Се тръгва, виж, изкарал куфа. Аз вече не съм част от проекта и ако ме коментирате, директно сумата се приспада на 25 000 лева. Разбирате ли? Добре. Ти се благодаря на Big Brother, защото аз нарочно изкарах храната навънка и нямах право да давам на никой да иде, разбираш? Ще те игнорирам, братле. Гледай си. Напротив. Аз ти направих честа ти да станеш, да досетиш тръпката. И сега, не сме ти коментирали с лошо. Разбираш ли? Айде сега не се прави на жертва. Аз не съм шеф, аз съм част. Не се прави на жертва. Не, това е жертва, бе. Ви сега, да не сме коментирали нищо лошо, не сте казали нищо лошо. Не си, не се, не злоупотребявай с великодушието, ме разбираш? Нищо лошо. Нямам право, аз просто си бей, си бей, играй си, това е игра. Да, не се обръщай към мене. Да, жвъркай се и това е, да. От кво идваш тук сега, не говориш? Аз не съм... Ето, пуши, ако искаш, аз не съм като тебе, разбираш? Получавам глава 25 зона. Да, така е. Много си голям. И не знам, в мене той се бужда някакъв такъв инстинкт за... Майчински. Да, да. Той понеже не е той, не е тя, не е той някакво то. Той е то, да, точно. И на мен, ми се иска стана при мъжда. И аз всъщност дълбоко му се чувствам, че подозирам, че живота му не е никак бил прекрасен. Аз искам да го прелаская и да го мивам. Не, чак така нямам. Не, физически нямам никакъв такъв филинг да го докосна даже. Аз не съм се имал никога за нещо повече от стана и така. Измори тук всички хора. Колко бе сега, ще виж колко тъпо ще е. Мълчи си, как ти? Мълчи си, разреши. Ама ти не мога да кажеш да мълча. Ами, не, аз съм великодушен, сега не искам да ти е гадно. На мен не ми е гадно, на мен не ми е гадно. Това е моят да идва. Ти си дребна душа, напротив. Ти си дребна душа. Ти показа... Не ми говори, не ми говори, разбираш. Що ти говори? Не ми говори, не искам да се обръщ към мене. Не ми говори, разбираш. Не ми говори, не ми говори. Ти може да кажеш. Не ми говори, разбираш. Защото мога е там в Кенефа да закарам да спиш, разбираш. Сигурен си? Да, сигурен съм. Нямаш ти я права. Да, без да те удрям, ще те закараме там да кирам. Не можеш, не можеш. Спри се. Да, правилно. Я си жив и здрав. Да, айде всички да сме живи и здрави. Той да се чувства отвърбнат. Да, да, да. И затова ще е добре да му обърна малко внимание, да, окей. Защото той, виж, че не иска да помоли за помощ. Не. Той отрича, той казва, аз нямам нужда, аз се справям сама. В същото време и сърцето му крещи. Да, да. Хора, помогнете ми, дайте ми любов и грижа, да, и съпричастност. Да, да. Аз не губи продукцията. Аре, бе, виж, аз всеки има право на избор до там. Аз не бих се намесила никой в избора. Сега, какво търсиш тук? Внимание и съжаление, разбираш? Какво съжаление, ти се правиш интересен, утре ще те пита, ще питат, остани и ти ще останеш. Нали си силен? Като си взел решение, заминай си. Утре ще останеш, защото си слаб си. Аз остана. Ими, ай ще видим, ай утре ще си говорим пак. Разбира се. Доскорошният диктатор е в немилост и изглежда търси път за бягство преди балите с лама да са се превърнали в клади. Дали обаче могат жените, тези майки светици, да го скрият от идващата буря? Докъде се простира великодушието на новия първи в къщата? И кои ще са останалите номинирани, които ще плуват срещу течението, борейки се за оцеляване в шоуто? Останете с нас!
царят е мъртъв, да живее кралят. Това са скандирали, когато на трона се възкачи престолонаследникът. Кристиан е вече мъртъв крал и цакано асо. За безотговорното му управление като Биг Бос, онзи най-отгоре, Биг Брадър, го наказа. Палачинката се обърна и сега Киро, слаг съм, понеже съм един семсе, е Биг Бос на къщата. Чудно или не, властта сякаш му действа по същия начин, по който и на Крис от първата секунда. Но казва, че утрото е по-мъдро от вечерта, а аз отивам да нацепя малко дърва. Ден трети. 8 часа и 6 минути. Ново утро под покрива на Биг Брада. Къщата усъмва с ново преразпределение на спалнята. Детронираното величие Кристиан се радва на твърдия диван в хола. Стрехата е приютила Братупчев и Пламен, които днес ще се събудят от натуралните звуци на природата. Време е и всички останали да се събудят и да посрещнат предизвикателствата на деня. Шест пропуснати обаждани. Утрото изглежда обещаващо, настроението приповдигнато, а новият Биг Бос по-милостив от предишния. Вместо сутрешни заповеди и скандали, днес той организира сутрешна физарядка под зоркото око на фитнес инструктора Богдан. Айде лекшо. Айде. Хоп, хоп, троп. Сега ще ви кажа ни от който ще правим малко. Да. Поемаш въздух, като клякаш, като се изправиш и издишаш. Да. Дай, дай! Пред. А, пред главата те пада. Дайте почта на се. Почта на се мутите. Хайде, почувайте. Дишите, разходете се, недето ставите на едно място. Не те перат краката. 9 часа и 12 минути. Властта е мощ, сладост и благодат. И както обикновено става в живота, новоизбраните започват разчистване на сметки с детронираните. Кирил дълго време няма да може да преглътне обидите, които понесе от Кристиан. Време е за словесна разплата. Това е моето момче. Нещо се кротна, майка ти не си Биг Бос. Да, бе, напротив. Може да ви почна още сега? Кво ще почнеш, бе? Искаш да те е там, те вкарам пред нямаш кошките, бе. Нямаш правомощие, нямаш мисия. Биг Бос означава много друго. Отайка! Нещо понятие, разбираш ли? Мръсна отайка. Си ти? Айде, пак си потъл. Айде, време. Добър раз, стрита да казах. Нали ще ще си ходиш, бе? Кво стана? Ми да. Си ходиш, що? Не се прави много интересен, защото ще изкъпя тук в изпражнение. Разбираш ли? Не мога ли? Не мога. Не можеш. Е, сега ще видиш. Киро. Не можеш, не можеш. Е, сега ще видиш. Киро. Само остани, само остани. Ще направя живота черен. Разбрали ли? Говори, разбираш ли? Киро. Момент почва да звучиш по същия начин като него. Преди това. Крутни са. Аз си мълча, сега само гледай. Той е скучен, бе. Той е импулсивен, разбираш ли? Той не може да се адаптира, разбираш ли? Той дори не знае какво означава Биг Бос. Аз съм приготвил пълна програма сега, ако не се тръгне. Пълна програма? Да. Портрета, що му отиваш, аз не знам. Ще го слоя там при гъзките портрета и даже ще поискам Биг Брадър някакви нещо да нарисувам. Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ек ще започне такъв живот, че само се викам дано. Вчера беше ербаб, вика, ой, ще го няма. Видя ли, като му казаха, че вече не е Биг Бос, гледам го в една, тук трепери, какво ще му направи, хой при Биг Брадър, събира си куфара, разреш? Виж, сега тук Биг Брадър ще порасне. Виж колко съм интересен, колко не спират да ми коментират. И в живота е така. И ти как чуваш? Много чуваш. Да, наистина. Много чуваш. Оти да виж там, къде сега цяла вечер, че от едната му страна са пасват, като е пушил пуснати на земята и такова. Значи, връщи за лопатка, сега ще изнеме. Сериозно ли бе? О, моето момче, кай се пърят вас, бе? Да, ще ги измитам.
Айде да си ги изметеш. Ти не ги свърля, така го че някой си изпи. Може ли всички да си фърляме тук, да използваме пепелник, ти я фърляш демонстрация или пръкаш? Трябва да се чисти масата. Ме не беше си чисти. Тя понеделник се чистикаш. Във вас така ли си тръскаш? Да. Така си тръскаш? Да. Еми, да. Еми, ти си мърна, значи. Не в стаят тебе. Значи, виж. Градината. Е, са... Е, са, стани, го измети, защото на другите хора няма да им е приятно тук да си. Не, си го измете, като си изпуша цигарата си. Ами, ай, са, няма да си изпушиш. Дай ми цигарата. Не може, това са лични цигари. Дай ми цигарата. Лични цигари. Дай ми цигарата. Дай ми цигарата. Не може. Това са лични цигари. Стига, Киро. Ма не беше, стане си го измете, бе. Набъди такъв сега, всички си изчистваме. Ма не, ти така, това хубаво ли те на тебе? Еми не е хубаво, на мен ми е хубаво. Ми аз си го оправя. Сега не трябва да стане веднага. След една минута. Ма не бе, какво значи не трябва да стане веднага, бе? Няма ти да... Не, памет, донеси ми местото, ако обичаш. Нарочно го правиш, вчера не го правиш, оня ден. Пати мърляча, разреш. Виж къде изсвърли в фасовете. Няма ти, проголиме тук, сега ще защитаваме мърлювците и не го неправдаме. Дойде, 10 часа и 30 минути. Откакто загуби властта и позицията си на Биг Бос, Кристиан се чувства безпомощен. За никой в къщата не е тайна неговото желание да напусне Биг Брадър. Време е младежът от село Жернов да аргументира желанието си да се върне към живота навън. Биг Брадър бе алармиран за твое желание да напуснеш къщата по своя собствена воля. Да, така е. Искам да напусна. Каква е причината за това решение? Ами на мен ми се играе. Просто хората тук, както виждате, са емоционални. Те не усещат играта, просто някак си не се получава, няма интригата, няма спекулацията. Но те са си по-спокойни, по-някакви, не знам точно как се аргументирам, но просто играта за мен не върви. Не се чувствам добре. Искам екшен да има. Няма женска злоба, те са си като приятелки, сега че айде мило да върнем да пим кафе в мое нещо от ора. Така го виждам. Не мога да игра с такива хора. Те не са лоши, те нямат злоба. Участниците не са в моя ранг. Биг Брадър е изключително изненадан, че се предаваш първи. Да, така е. Аз не се чувствам победен. Показах, че още с влизането, че всички играха по моите правила и могат да играят и да продължа. Но просто не ми хареса, че дадохте възможност на едно келишме да взима тази роля. Ако го махнете и сложите, примерно, някой друг, ще остана. Кристиан, Биг Брадър все пак ще ти даде още един шанс. Днес Биг Брадър ще те включи в участието в мисията. Добре. Това е всичко, свободно си да напуснеш изповедаването. 12 часа и 36 минути. За малкото време в къщата Кристиан успя да натрупа много врагове. Единственият му закрилник сред съквартирантите се оказа Никита. Тя бързо преглътна арогантното му поведение и унищожението на багажа. Екстравагантната дама е твърдо убедена, че зад най-грозните постъпки на младежа се крие човек с добро сърце. Днес тя подава приятелска ръка и желание да му вдъхне кураж, за да продължи играта. Мисля, че трябва да му дадеш малко време. На кого? На себе си, на обстановката, на играта. На мен ми се играе, Никита. Просто те не знаят как да играят играта. Разбираш ли? Нищо, че не знаят. Не знаят. Но разбираш това... ли? Да. Аз имам силен характер. Те не именно могат... аз пак го виждам. Заради... Направи го заради себе си, заради... Най-да не заради мен, не ме познаваш. Заради играта човек, разбираш ли? Ама те не могат да играят. Аз искам те играчи, не могат които да, да разбират. Те ето са... виж, това е моята провокация, за да видят хората в каква среда се намираме така и какъв е човек. И мен мога да ме засегнат, и аз мога да засегнат. Да. Но аз няма да го взема толкова лично, разбираш ли? Ами всеки е различно. Аз съм дошъл тук да играя. Не ми играй си играта, бъдъл, човек. Аз умолявам те цялата настръхвам. Играй си играта, не бъди, остави, остани куфара. Спи където ти падне, поговори с психолога, бъди с себе си. Напротив, ти като излезнеш показва слабост, разбираш ли? Не. Така е. Доказвам на себе си, че аз решавам. Аз пак съм си силен и аз съм пак над всичките. Не съм... Напускам. Не, не напускам. Аз съм дошъл да играя, да запознаш хора. Само, че твоето време не е сега.
А, значи не е сега. За това на кръгове. А, значи не е сега. Защото искаш мога да покажа много неща. Да, аз имам качество. Именно знам, знам. И за това последва интуиция. Аз съм много силен човек. Не дей да много мислиш, силен човек знам. Съм. И ти казвам, довери се на себе си и на твоята интуиция. Твоята интуиция, аз съм убедена, че те кара да останеш в играта. Направи го веднъж да видиш, че няма да сгрешиш. Точно, че аз мога да остане да покажа много неща. Така, това е интуицията първична. Аз ще се справя. Те ме харесват тук, разбираш. Може, всички те харесват. Всички да. Ме харесват. Просто ни шокира първата вечер, но точно видя, че е така. Искам да останеш в играта, искам да следваш интуицията. Аз искам да докажа на себе си, че съм права. Разбираш ли? Аз го правя заради себе си. Аз го усещам, че... Ами аз го правя заради себе си, аз не го правя заради нищо, разбираш ли? Именно това ти казвам, ни за слава, ни за пари, ни за внимание. Цялата енергия, която влагам с теб, аз го усещам чисто интуитивно. Остани с играта. Не лишава играта от играч като теб. Играта ще загуби, не аз. Просто аз като излеза, защото няма да е същото. Какво казва твоето чувство вътре? Кажи ми честно. Примерно камерите не са тук сега. Твоята интуиция само ми кажи какво ти казвам. Да остане. Остани. Ех, тази интуиция! Дали ще я послуша? И дали в Кристиан Никита вижда сродна душа, отритнат от обществото, преживяла неприятни мигове? Или може би човекът, с когото всички се съобразяват, както тя сама нарича себе си, иска да използва Крис като острие за своите атаки? Или като щит срещу чуждите? В хаоса на революцията всеки гони собствен интерес и това най-много си личи на номинации. Кой е първият за квартирант, когато предлагаш за изгонване, Киро? Мисля, че е повече от ясно кой ще е първия. Това е Кристиан. Намирам го за вулгарен, за изключително неприятен. Като човек, душата му, той просто излъчва пошлост, не показва абсолютно никакво уважение към квартирантите си. Това е човек, заради който всички останаха без багаж, който предпочете своя багаж пред този на 10 квартиранта, което никой нормален човек не би го направил. За мен Кристиан трябва да излезе от тая къща, защото той е паразит и той е на болест. Трябва да се излекуваме от него. Вторият квартирант, който предлагам за изгонване е... Това е Никита. Причината номинираме изцяло заради пак първият човек, който номинирах. Ти имаш кураж, аз ти го казах. Да. Което е уникално. Аз това също да хората го търсят. Да, хората го търсят цял живот и повечето не го намират. Прекалено много го защитава. Ама не дейте така, ама не знам си какво. Затова я номинирам. Защото тя го храни по някакъв начин. Първия съквартирант категорично Кристиан. Това е основният дразнител в къщата още от първият час, в който сме заедно. Благодарение на него останахме без багаж. И в момента сме облечени като последните мохикани. Постоянно се заяжда с всички, провокирани. И общо взето всички скандали, първоисточника на тях е същия то господин. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант е... Пламен. Ти за 1000 лева си готов и ти не отрепаш човек, бе. Погледи я стига. Номинирай, бе! Номинирай, бе, друг! Абе, не е там въпрос, бе! Какво ми говориш тогава? За мен не е екипен играч. Гледа само себе си. Ходи ми тука като... Понеже има камери и... Изкуственяк. Това е. Първият съквартирант е... Ирена, съжалявам, че го казвам. Примерно, няколко пъти съм я помолила за нещо, прави фасони и нещо. Днеска даже попитах дали би изпяла една песен, но обърна се и каза, нали, нещо от този сорт. Да разбираш ли, Big Brother, че номинираш Ирена, защото отказва да ти пее? Тя се обръща така с лошо към мен. Като отказва да ти пее? Не. Обръща се с... Нали, и... Извинявай, но това не е обращение. С същите тези аргументи, нали, бих номинирала Ани. Ани. Анита. Тази дама също така, нали, по цял ден остави, че не взима нито мие съдове и прочее. Чуде се как суета, прекалено много суета. Тук нямаме време за такава суета. Първият съквартирант, който предлагам за изгонване е Ади. Най-скоро сме съквартиранти и не сме общували много. Мисля, че тя има много твърд характер и ще се опита да наложи някои правила да се редуваме за нещо си. Не знам си какво не чух точно, но вариант, че нещо, нали, не се върши както трябва. Пък аз мисля, че ние добре се живееме към момента.
без да разпределяме някакви задачи конкретни. Вторият съквартирант, който предлагам за изгонване, е Рени. Не съм сигурна, че в бъдеще ще имаме... че ще ми е интересна по някакъв начин. Аз обичам хората около мен да са ми интересни, да ме забавляват, да се забавлявам с тях, да научавам нещо ново и интересно. С Рени не мисля, че занапред ще ми бъде интересно. Прекрайно бързо разказа всичко за себе си и не остана някаква загадка, така нещо, с което да ми е интересно, например, на мен. 16 часа и 45 минути. Вече второ денонощие съквартирантите в Big Brother са лишени от течаща вода. Заради това неудобство всички в къщата са принудени да се къпят с тенджери и да перат дрехите си в кофи. Сега Big Brother ви дава възможност сами да ремонтирате водопровода си, за да пуснете водата и с първобитното къпане да се свърши веднъж завинаги. Главната роля в днешната мисия е поверена на Анита и Кристиян. С партньорство и екипна игра те трябва да поправят свръзките във водопроводната система. За да потече водата от външния ви душ, вие ще трябва да свържете правилно всички тръби на двора. За целта всеки един от съквартирантите ще изиграе ролята на свръзка във водопреносна мрежа. Пред всяко място за свръзка има по една покрита табела. На всяка от табелите са написани цитати и реплики, а всяко от тези откровения принадлежи на някой от съквартирантите в къщата. За да бъде успешна мисията, Кристиян и Анита трябва да познаят кой цитат на кого от съквартирантите принадлежи. Ако познаят авторите на откровенията, така жадуваният душ ще проработи и ще дари всички със свежест и чистота. Време е играта да започне. Анита, Кристиян, на кой принадлежат думите? 3 години бях стриптизьорка, танцувах гола за пари и си купих апартамент. Това твърдение е на Ирена. Да, вярно е, Big Brother. И не ме е срам. Вярно е. Това може да стане само в България. Учител, танцуваш 3 години в стриптиз бар и си купи апартамент. Допустимо. Анита и Кристиян се справят успешно и със следващите две твърдения. Време е обаче за една наистина сложна дилема. Чии са скандалните твърдения от позиция номер 4? Имам висок стандарт на живот благодарение на мъжете, с които спя. Чии са тези думи? На Силвия. Силвия, силна ли са за теб думите? Имам висок стандарт на живот благодарение на мъжете, с които спя. До някъде имат сила, да. Ама до някъде. Не е благодарение на мъжете, с които спя, защото не е само тях. Аз не го очаквам от нея. Анита, Кристиян, и този ваш отговор е верен. Анита и Кристиян поставиха Кирил по твърдението «По-умен съм от всички», с което дадоха поредния си верен отговор. Твърдението на Ади също не ги затрудни. Предстои признание на един от съквартирантите, което ще шокира всички в къщата. Деветото поред твърдение е следното. Изневерявал съм на съпругата си с Силвия, Вероника, Полина, Христина и още 3 други жени. Тухчев. Добре. Борис, ти ли си автор на тези думи? Да. Има ли нещо, което искаш да споделиш с останалите съквартиранти и Big Brother? Не. Как имаш гузна съвест за пред... Айде сега да не говоря, защото ще изпълнят голяма тематика. Яш там само и мълчи. Какво да кажеш? Твърдение номер 10 е със следното съдържание. Харчил съм 6000 лева за вечеря. Богдан, той си... Не е вярно. На Цветелин са тези думи. Добре, кажи. 100%. Анита, Кристиян, какво е вашето решение? Тези думи са на Цветелин. Вярно, но сумата не е точна. Айде сега. В Португалия бяхме голяма група. На матч на футболен клуб, няма да назоваваме името. И се бяхме събрали в Порто, град Порто, Португалия. На брега на океана в един ресторант Рибен.
и просто аз платих сметката. В какъв размер беше тази сметка? Приблизително близка до тази. Време е и за последното твърдение. Едно признание, зад което трудно някой ще поиска да застане доброволно. Последното твърдение е със следното съдържание. Правих тройка със семейство за 1000 лева. Чии са тези думи? Богдан. Богдан. Не, Богдан са на друго твърдение. Което? Той няма пари, май. Той няма пари. Хай към Богдан. Само секунда. Богдан са останали не на място. Остана вън на балите. Значи Богданов е отговор. Ами Никита е там. Трябваше да ги раз... Кой? Богданов. Биг Брадър иска да чуя окончателното ви решение. Богданов. Преди 3 години, 2 или 3 години е случката, трябваха ми пари и така. И така, за какво здраве, за ресторант, нещо. Анита Кристиян. Да. Ако сте убедени, че това е правилната подредба, Big Brother ще ви позволи да завъртите крана пред вас в изповедалнята. Добре, чакай. Говори Биг Брадър, са квартиранти. Браво, честит първи душ. Благодарение на усилията на Анита и Кристиян, в къщата вече имате баня. На фона на всеобщата радост от течащата вода, брат Тухчев изглежда някак умърлушен и умислен. Вариантите за състоянието му са два. Или го преследват призраци от миналото, или просто анализаторът внимателно обмисля ситуацията и следващия ход в нашата голяма игра на номинации. А играта продължава. Така, кой е първият съквартирант? Кристиян номинирам заради случката с багажите. Мисля, че не е окей да жертва на 12 човека багажите. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгон? Пламен. Защо? Заради случката с Цецо. Не беше правилно да реагира по този начин пред всички. Съответно го изнерви, провокира го и... стана скандал. Щото днеска цел да ми говори тук да такова? Видя ли как ще се съмаш? Стига бе, стига бе, Цецо. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване и защо? Кристиян. Заради това, че унищожи багажа ни, мисля, че с неговите си постъпки той направи така, че да накара другите да не го харесат. И те ще го номинират. Поради тази причина аз също го номинирам. Да разбира ли, Big Brother, че номинираш Кристиян, защото другите не го харесват, а ти го харесваш? Ми... не бих казал, че го харесвам. Нали, в този смисъл, но да, допадам. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Богданов, Пламен. Не се сдържа, прекалено агресивен е. Не умее дори да сдържа другите си емоции. Заради него днес ни ощетиха най-малко пари, което мене ме дразни. Първият съквартирант, това е Ади. Смятам Ади за изключително силен играч и мой голям конкурент. Да разбира ли, Big Brother, че номинацията ти е стратегическа? Да. Единствено, моите номинации ще бъдат стратегически. Никога няма да бъдат на основата на личен конфликт на битово ниво. Не. Втори... да разбира ли, да? Big Brother, че си се устремила към финала и с номинациите си ще се опитваш да
да отстраняваш преките си конкуренти за спечелба. Да разбира ли Big Brother, че си се устремила към финала и с номинациите си ще се опитваш да отстраняваш преките си конкуренти за спечелване на наградата? Да. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Това ще бъде Пламен. Отново, защото го смятам за силен играч. Момче с много качества и добродетели, които може би си отиват в днешно време. Една дълбока, чувствителна душа. И отново смятам, че ако той стигне до финал, ще имам голяма поддръжка отвън. Тъй както в небето облачен цареят се нежно. Това, което ще почувстваме, пламък, огън, цял пожар, ще се изпепелим от страст, докато не се превърнем в жар. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване и какви са твоите искрени, неподправени мотиви, които стоят зад това предложение? Категорично Кристиан на първо място. Аргументите са безброй, смисъл въобще не ги крия, не крия отношението си към него. За мен е човек, който може да татуира на ръката си това, че иска да дразни хората и че това е неговото мото житейско. Като цяло не е градивен човек. Аз не обичам около себе си неградивни хора. Напротив, той е в голяма степен деструктивен, в голяма степен умишлено предизвиква конфликтите с Кирил и като цяло не е моят съквартирант, ужасно неприятен ми е. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване, Ади? Може би ще бъде Анита. Да, Анита. Защо? Не ми е присъствена достатъчно, не ми е активна в, ако щеш, в работата на къщата, в разговорите с хората. Просто ми е някъде под опирателната се движи. И това ми е, като цяло, не ми е интересна. Ах, каква изненада! Детронираният диктатор Крис отнесе най-много къмшици, цели 5. Ох! Но има още 4 съквартиранти, които не са изплющели със своите и нищо не се знае. Всъщност, изненадата е, че иначе кроткия барман Пламен, той май и влезе твърде остро на мачо тандема Цецо и Богданов и сега си носи кръста с 3 черни точки. Как завършват номинациите и как двама големи мъже се държат като ученици, на които им е скучно. След малко Big Brother. Дами и господа, това е Big Brother 2015. Номинации в разгара на лятото. Кристиан вече е като котка върху горещ ламаринен покрив с цели 5, но поне най-накрая може да си вземе един студен душ на двора след последната успешна мисия, в която изигра ключова роля. Душът в нея обаче беше най-леден за интелектуалеца Братухчев, който се оказа голям любовчия и стана мишена на мъжагите Цецо и Пламен Богданов. Сега ще видите на какво викам аз мъжка солидарност. 20 часа и 10 минути. Животът в къщата става все по-натурален. Съквартирантите вече се радват на ново удобство. След блестящото представяне в мисия канализация, слънчевият душ функционира успешно. Единствено Борис Братукчев не може да се зарадва на придобивката. След играта, бизнесмена стана повод за подигравки от страна на Цветелин и Пламен Богданов. Аз не съм изненарявал на жена, просто съм правил секс с тези жени, което е нещо коренно различно. Мания, сега ще пушиме. С Силвия, с Вероника, с Драгана, с Петкана, с Лиляна. Не дайте сега да чорно. Ой, коки, дадат се кошка, бе. Значи жена ми знае за тия случай. Верно ли, брат? Но има огромна разлика между това да изневеряваш и да правиш секс с някой друг. За мен това са коренно различни неща. Коренно различни са маса. Ама каква табела беха опанали, вате? Аз не съм оставил жена ми никога на заден план, на нито една от тия всички, с които съм не съм криял. За такова халката си не съм свалял, откакто съм я... Да, бе, я. Нали? Другото е било просто секс, нищо повече. Не, живее 21 век, извиняй.
как беше Вероника, Катрина и Полина? Полина, Христина, Вероника и още... Как я запомня? И още три жени. Абе, дай му напишем една още тройка от гласа. Да, трябваше да запиши от 6-ти клас до сега. Давай, дай да му направим една тройка, искаш. Още една тройка, 33. Да. Със един бъде, да. Поправите, бе, нинджи. Тука Биг Брадър нещо пари си с нас. Половин се пусна. С още 33 други жени. Не, губи ви са, малко цифри ви са губят. Е, нещо да е. Това... Е, що е Полина, Христина и още... Те бързината се го отбира. Силвия, Вероника, Полина, Христина и още 33 други жени. Обаче ти се запотиха цаките. Не, на пъти за... Не, просто... Само като прочете и гледа реално. Нещо го притеснихме. Как е ставало запознанството ти в бар? В... Значи, това не ти влиза в работата. Смисъл, това е било между мене и тях. И Христина, и Полина. Между мене и тях. И Мария. И Мария. А сега на Силвия, Вероника, Полина и Христина, дали им е добре? А дали Силвия, Вероника, Полина и Христина съществуват? Е, нали имаш една песен на те, какви бяха? Това си е направо за песен. Сега ще го измислим. Сега ще направим песен. Ще накараме Рени да изпее. Сега ти предлагам малко. Неверява за мъжената, това ми е играта. Чакай, трябва да направим с Вероника. Съпругата ми знае, не ме влияе. Я. Силвия на земята, а в Вероника... Поляка! Да си махна кочилата, бе! Това ще има кола! Добре, за чово! Рени, елай! Тука пивицата! Измислихме една песен! Ретровела тука! Чакай, трябва да... Остави супата и ела насам! Веднага, моля те! Измислихме една песен ние! Искаме да запомниш! Обаче да изпееш като народна песен, да поплачваме! Не! Ако е народна, няма да мога да се рапира и няма да има... Слушай се, аз ще я кажа, значи ние трябва да измислим. Изневерявам се на жената, това ми е играта. Съпругата ми знае, мен не ме влияе. С Силвия на земята, с Вероника си махнах очилата. Полина, повече за Полина. Това трябва да го успея. Да. Не, абсурд. Не, абсурд. Такива думи няма как да кажа. Не, абсурд. На Полина в пещерата. Не. Не, мога честно, не. А, Христина. Майки, това там да пи. Е, аз не запомних. Първият съквартиран, който номинирам, това е Богданов. Не ми хареса, че заедно с Цецо не спира да се подиграват на Претущев. Нали, измислили съм очак песен, която използват много вулгарни думи. 4-5 часа заедно с Цецо не са спирали да се подиграват и виждат, че му е гадно и не спират. Вторият съквартирант е Цветелин, неговия помощник за песента, която измислих. Първата ми номинация е за Кристиян. Неосъзнат, дразнещ, тапанар. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Предлагам Богданов. Номинирам го, защото за мен този човек не е такъв, какъвто се опитва да се представи. Това е най-основната причина. Казва, че е религиозен, че вярва в религията, тотерос Исус Христос, гълъб, имала би и там всеките му други глупости. В следващия момент се оказва, че е правил неща, които са много далеч от вярването в религията. Какви, например? И това, което стана ясно от играта, че се е продавал и я правил всех за пари. Втората причина е, че се подиграва с човек, който обичам, респективно жена ми, за грешки, които съм правил в миналото. Айде да не говорим, че един път не се е включил в домакинската работа да помага в къщата. Изобщо не се съобразява, че хранителните запаси трябва да бъдат разпределени по някакъв начин да е за благото на всички. И петки неща. Първия, който предлагам, е Кристиян. Защото смятам, че е излишно конфликтен, защото ние мисля, че сме един доста добър колектив и се разбираме доста добре и той внася за мен излишни интриги и на този етап не смятам, че това е необходимо. Втория съквартирант, който предлагам за изгонване, е Силвия. Когато аз кажа нещо и споделя нещо, едно кикотене, изпоглеждане, изпомигване между нея и други участници. И на мен просто това нещо не ми харесва. Не смятам, че е коректно и че е правилно. Не смятам, че аз съм го заслужила с нещо. И другото, което грозното за мен е с флиртуването с Цецо. За мен е
просто това е много грозно. Че не изглежда като типична злоша търсачка, но според мен е определено се е вкопчила в него като пиявица. И не знам, на мен лично не ми харесва. Не я упреквам по никакъв начин, не я обвинявам. Това си е нейния начин за действие, но на мен не ми харесва това. Първия съквартирант, който предлагам за изгонване, е Кристиан. Въпреки, че го закрилям, смятам, че той е причината за нашата мизерия. Аз смятам, че всички страдаме, защото той е взел грешните решения. Той е виновен за нашето страдание, защото аз смятам, че ние страдаме в къщата. Да разбира ли Big Brother, че го намираш за егоист? Да, разбира се, намирам го за егоист. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Вторият съквартирант е Силвия. За мен тя се държи неадекватно. Тя е непредсказуема. Тя не е себе си в къщата. Мисля, че крие нещо. Мисля, че поведението ѝ е непристойно, недостойно. Не се държи като жена. Предизвиква мъжете. Смятам, че го прави по един начин, който е далеч от мен. Леко просташки, вулгарен. Не ми харесва. Говори Big Brother. Скъпи съквартиранти, тази вечер бе проведена първата церемония по номинациите в къщата. Big Brother е готов да съобщи резултатите от вашия вот. Първият номиниран съквартирант, който ще се бори за вота на зрителите. Кирил, това си ти. Скъпи съквартиранти, вторият от вас, който ще се бори за вота на зрителите. Ебър Духчев. Третият номиниран за изгонване тази седмица. Кристиан, това си ти. Естествено. Супер. Ма аз няма да излезе, хората няма да ме скарат. Съквартиранти, има и четвърти номиниран и неговото име е... Пламен, това си ти. Съквартиранти, има и пети номиниран. Богданов, това си ти. Това е всичко, съквартиранти. Успех на номинираните. Спокойна вечер. След поредната канонада срещу Крис, той убедително води в черния списък с цели 8 точки. Казарменият хумор на Цецо и Пламен Богданов обаче даде своето отражение върху номинациите и младия спортист се изравни с Даша Димитров, когато сам посочи. И така, първите номинации в Big Brother 2015 приключиха и е време за елиминации. За първи път този сезон линиите за гласуване са отворени и петима съквартиранти очакват вашето решение. Сега, дами и господа, вие решавате кой от тях да изгоните. Ако искате да покажете червения картон на острието Богданов, изпратете SMS или се обадете на 17 701. Ако смятате, че е по-добре Братухчев да се прибере в къщи при семейството си, неговият номер е 17 702. Ако искате къщата да смени два биг боса в рамките на една седмица, изгонете Кирил с обаждане или SMS на 17 703. Ако като почти всички в къщата искате Кристиан да си тръгне, заявете го на 17 704. И ако според вас мястото на Пламен Димитров е зад бара, а не в Big Brother, номерът му за изгонване е 17 705. Дами и господа, съдбата на номинираните вече е във вашите ръце. Решението трябва да се вземе, защото накрая ще остане само един. Вота е негативен. Още утре един от петимата герои ще напусне къщата на Big Brother. Вие останете с програмата на Нова и от Место престъплението, но преди това хубаво си помислете. Богданов, Братухчев, Кирил, Кристиан или Пламен. Кой трябва да напусне най-великото шоу на планетата? Вие решавате. Чао! Бях на възраст по-така. Нали, имах чувство, че хващам последния влак и си казвам, като малка съм правила глупости и така нещата се оправят, но вече това възраст човек си казва... Не върви да пак. Да, да, да. И даже няколко пъти ходих до аптеката. Викам, не, това не може да бъде истина. Аз трия гледам. Не. И гледам човека и викам, не, сега какво стана. А той как реагира? Той много се зарадва.
Ага. Предложи ми брак, която е била 40 години, 35 години, ако ще гинеколог. Той човек, който сега от него не може. И трябва да има хора, има жени, които раждат на по 50-52 години. Кое? Така че не е странно, защо? Абе, става опасно след ние се омъжихме. Да, защото истината е, че аз трябваше да го призная, че аз вече не го обичах. Аз страдах. Нямаш чувство. Нямах чувство и аз ожених за него без чувство. Влезнах в църквата и казах да. И оттам, да, оттам на Еми казах да, защото аз му родих дете, аз имах